на невиждана досега аномалия в природата. В двора на къщата на Стоянови сливата родила боб. И останахме изумени, като видяхме, че на местото на сливите има и сливи, има и боб или нещо подобно на боб. Първо не стана смешно, но после като се замислихме, не стана страшно, защото ако това е едно мутирало дърво или болно дърво, то може да зарази много други дървета, много други видови овошки. Дядо Ламбо споделя предположенията си, но такова чудо не е нормално, категоричен е той. Наносва се дръвчето и прави сливата на дължина и пада. Жената се притеснила сериозно, тъй като забелязала проблема да засяга и други дървета в района. Обадила се в Земеделското министерство. Оттам ме припратиха на някакъв друг номер, на следващ номер. Може да стане масов проблем. Говорим за мутации, за генно инженерство и така нататък. Това явно не е генно инженерство, някакъв тип мутация или болест. Някой трябва да отговори какво е това.